Във войната има една приказка, че мир се постига тогава, когато всички са еднакво недоволни. Еднакво недоволни ли са сега тези опозиционни партии? Ако искате вашата партия да управлява, вие много добре разбирате, че тя трябва да управлява чрез коалиция. Дали тя ще е партията с най-много проценти, събрала на избори, дали няма да е, това няма никакво значение, но за да управлява вашата партия, тя трябва да е в коалиция. В момента няма никакви предпоставки, че някоя партия в България може да събере 51%, за да управлява самостоятелно. И като се скарате така с всички сега, още даже не сте влезли в парламента и вие вече сте скарани с няколко партии, които, нали, размишляват като вас по основни въпроси. Е, как точно ще се управлява държавата с, като си събрал 15%, 20%, айде даже да малко повече? Никак, не може. Това е положението, такава е нашата система политическа, че да се опре до коалиция. Значи сега вие нямате двупартийна система. Ако имахте двупартийна система, карайте се от сутрин до вечер. Тогава няма значение, крайна сметка. Но сега в случая, то това е политиката. Значи, отстъпки, разбирателство, да се изслушват едни други. Какво изслушване, какво разбирателство, те са изпокарали преди да са влезли. И даже ето сега вече слушаме, тук има някакви неща, мен дет не ми харесват. Възраждане, имаме тези и тези точки, ние няма да отстъпим от тях, до тук добре. В следващия момент ги питат, нали, с кой бихте работили, и така с всички без ДПС. И Възраждане, като тръгнаха да влизат сериозно в политиката, те казаха, че няма да работят с абсолютно никой, ще гонят 51%, да управляват самостоятелно и така нататък. Разбира се, то това беше ясно, че не може да се случи, да се фанат тия 51%, обаче сега с всички без ДПС, това означава с ГЕРБ. И по тия точки сега, те знаят, Възраждане, че ГЕРБ няма да ги подкрепят, именно за еврозоната, за войната в Украина, по отношение на санкциите срещу Русия. Защо е това? Защо е това говорен? Просто кажете, няма да работим с никой в парламента в крайна сметка. Като е така. Става просто тия сега партии, които са вътре. Можеха да кажат, нека да видим кои партии ще влязат примерно, или има толкова, нали, начини, по които да отговориш. Но с всички без ДПС. Това, тоест с ГЕРБ, с ППДБ, нали. Тоест ако те се съгласят на техните условия, аз разбирам какво иска да кажа, но то е ясно, че те няма да се съгласят на тия условия. И според мен е подвеждащо и объркващо, и много хора няма да го разберат това, като го кажеш, нали, по този начин, с всички без ДПС. Полковник Николай Марков по същия начин, за да изпълним ние нашите цели, ще работим с всички. И да, ама част от вашите цели са като тия на Възраждане. И пак, другите партии директно отпарат, защото са евроатлантически. И мен това, което ме дразни, което ме я, че ако наистина имаше едно обединение между тия партии, коалиционно обединение става въпрос, те щяха да отнесат ГЕРБ за първото място. Мен това ме дразни, разбирате ли? Не знам колко хора май ме разбира, защото много хора, да кажем, двама от 10 въобще не вдяват, нали, кой искам да кажа. Значи, във войната има една приказка, че мир се постига тогава, когато всички са еднакво недоволни. Еднакво недоволни ли са сега тези опозиционни партии? Мен ми изглеждат еднакво недоволни, да ви кажа. Къде е мира? Дори, пак казвам, да не се прави някаква коалиция между тези партии. Явно, нали, че това е прекалено голямо изискване. Поне да няма такива обиди, псовни и прочие. Електората, за който се борят, Възраждане, Меч, Пряка демокрация, ние гражданите, Величие, електората е един и същ. Това са хора, които мислят по един и същи начин относно какво трябва да е отношението на България към Европейския съюз, към щатите, към Русия, за еврото. Това е един и същи електорат. Това е, което искам да кажа, и този електорат в момента се разцепва заради личностни проблеми, т.е. проблеми между отделни хора. Заради това този електорат сега се настроива един срещу друг. Защото Карбовски, както обича да казва, тук си обичаме вождизма, ами то така се излиза. Хората застават зад лицето и името на един човек. Какво ще каже той? Какво ще отговори? Какво ще направи? Айде, справянето да кажем, там е момента, може би, в който вече доверието отива на кино. Но как ще говори? Как ще изглежда? Няма никакво значение. Щом го е казал полковник Николай Марков, щом го е казал Костадинов, щом го е казал Радостин Василев, ние сме с него. Чакайте, значи, вие си дайте гласа за тях, няма проблем. Аз не казвам това, напротив. Гласувайте за някой от тези партии, но имайте си едно на ум. Не бъдете крайни като тях. Те са хора, които водят предизборна кампания, на тях им трябва гласове. Вие не се пускайте по тая парзалка да обиждате същите тия хора от другата страна, които са и са решили да гласуват за някои от другите партии, които имат мислене сходно на вашето, но да се карате с тях, защото лидерите се карат. Това е тъпотия. И сега си върви това. Костадинов бил на американците, Марков бил на американците,
всичките били на американците. Как разбрахте, че тия хора са на американците? Може всичките да са на американците. Добре, хубаво, хипотетично, ма хипотетично може и да не са. Как съдите, че тия хора са на американците? Понеже Костадинов е казал за Марков, че е на американците или обратното. Това е начинът, по който се водите, че някой е човек на американците. Тия, които са на американците, те досега управляваха. Затова сега, нали, сме на избори, защото много хубаво управляваха. Те са големите хора, които са били на американците. Окей, приемаме, че и тия може да са, но те са по-малки риби. Пак ви казвам, целете се в големия проблем. Подстрекавайте вашите лидери на тези партии и самите партии да не се псуват едни други. Това казвам. А сега в момента вие много добре си представяте как, случвайки се тия неща, ГЕРБ си потриват ръце. Аз съм сигурен, че Бойко е много доволен от това. Той си е изключително доволен как се развива предизборната кампания. Може даже и сега изборите да са утре, за него най-добре. Гледайте от тая гледна точка, кой остава доволен от всичко това. Кой има интерес опозицията така да се държи помежду си? Самата опозиция ли? Кой е Възраждане? Значи Възраждане, поне казвам, защото е най-голяма опозиция. И най-разпространената версия е, че се, всичко това, нали, да се създадат всички тия малки партии, за да дърпат гласове от Възраждане. Но само че Възраждане си налива масло в огъня. Не стои безучастно. И тук може би някой ще каже, ами да, то като ги обиждат, като ги такова, като ги нападат, какво да правят? Точно, че са най-голяма опозиция, трябва да покажат, че са над нещата. Те се занимават с партии, които дори не са парламентарно представени към момента. Това, че някои ще бъдат, е друг въпрос. Но те се занимават с тях. Да, хубаво, занимават се и с ГЕРБ, и с ПП и ДБ. Всичките опозиционни партии се занимават и с тия, които управляваха. Окей, обаче не се занимават само с тях. А голямата разправия, в голямата разправия участва и опозицията помежду си. И какво бях чел пак в коментарите долу? Те Възраждане не нападат величие, те отговарят за величие само ако ги питат. Пак казвам, разтърсете се, вижте в Facebook и Telegram профилите, там има голямо влияние, тези неща стигат до много хора. Вие гледали сте примерно в Евроком или по BTV BNT какво се е казало и до там. Не е така. Тия хора, ако ги съберем на едно място, на въпросите опозиционни партии ще стане голям скандал. Голям скандал, ако ги съберат. Такъв дебат ще стане, че просто бедна ви е фантазията. И няма да разберем за какво се карат, освен за това, че ще се обвиняват кой е по-голям човек на посолството. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала. Също така в Patreon качвам ексклюзивни материали, част от които ще видите в момента на екрана. Благодаря ви и до следващия път.